едно от подземията на манастирите Атон се крие заплаха от смъртоносен вирус. А току-що защитилата магистратура по история и происход на Света гора Изабел и воден от бащински инстинкт и безпогрешен нюх комисар ще се впуснат в авантюристично пътешествие и загадъчните селения на манастира. Сега това девствено място ще се превърне в арена на най-тъмните човешки страсти. На извечната битка между доброто и злото и на болен човешки мозък. Готов да завладее света с цената на хиляди невинни жертви. А то не динамична и интригуваща история и заплетен криминален роман. От българина извън прикритие Франческо Фратини.